Здравейте на всички! Казвам се Тервел Серафимов, международен майстор по шахмат съм. Днес искам да ви представя новата ми книга "Емоционалната интелигентност в шахмата". За онези от вас, които биха искали да я закупят, съм поставил линк под видеото, чрез който биха могли да се свържат с мен. Тази книга е първата в света, която свързва емоционалната интелигентност с шахмата и разглежда необятната шахматна материя от своеобразен психологически ракурс. Централната идея на творбата е да открои огромното значение на неизмеримия спектър, в някои ситуации на невидимия фаворит и на конкретния индивидуален подход, който не трябва да се заключава единствено и само в компютърна подготовка, фокусирана върху анализ на дебютни варианти и партии на противниците. В шахматната сфера повечето от играчите с международни звания абсолютизират значението на компютърната и дебютната подготовка, като инвестират своето време и пари в такава насока. Този модел на работа и разглеждането на шахмата през призмата на измеримия спектър, базирано на когнитивната интелигентност, памет, внимание, мислене, възприятие, би могъл да има смисъл, ако човешките същества са програмирани роботи, умеещи да играят безгрешно и да не изпитват никакви емоции. Хиперболизирането на ролята на компютрите е вредно и неефективно, поради прозаичната причина, че човекът никога не може да заиграе и изчислява варианти като тях. От друга страна, силно е подценена и недооценена ролята на неизмеримия спектър и релацията му с интуицията, въображението, креативността. В тази книга са събрани 40 партии, включително много гросмайстори и няколко световни шампиони. В нея е предложена нова система за точкуване в шахмата, която ще ви представя след малко. На сегашния етап обществото доминира при оценката на отделния индивид, при подреждането му в социалната иерархия. Например, в шахмата една партия завършва реми или се печели, или губи от единия състезател. Този факт се точкува в турнирната таблица и има отношение към коефициента ЕО. Тази система на оценяване функционира вече десетилетия и привидно всичко е наред. Действителност, този тип оценяване не повдига булото, зад което е скрита истинската човешка същност, не отразява психологическата изява на отделния състезател. Всеки участник може да загуби дадена партия и обществото го оценява с нула. Тази нула обаче е възможно да е с много висока стойност. Загубилият състезател може да е играл интересно и красиво до определен момент, да е предложил нова идея и само нелепа случайност, цайтнот или преумора да са довели до загубата. В този случай самооценката му и на неговите близки би трябвало да е натоварена с много по-висока стойност от социалната измеримост. Такава постановка е здравословната и ефективната позиция за подобни критични ситуации. Ето и новата система на точкуване. Шахматът би увеличил нивото си на справедливост, ако се прекъсне практиката всяка загуба да се точкува с 0 и всяка победа с единица. При положение, че например не се спечели до 50-тия ход, на победителя може да се отреди 0,9, а на победения 0,1 точка. След 70-тия ход това съотношение може да е 0,8 и 0,2 и след 100-тия ход 0,7 и 0,3. Естествено, при опити за злоупотреба, например на 45-тия ход единия състезател е категорично загубен, но продължава да трупа ходове и играе до мат, в такива случаи съдията, подпомогнат от турнирен комитет, взема адекватно решение. Новото точкуване в шахмата ще мотивира в по-голяма степен състезателите и ще намали ранимостта при загуби, ще увеличи значението на досегашните допълнителни показатели, Бухолц, Бергер и други, и ще позволи на състезателите в по-голяма степен да разчитат само на себе си. Аналогично отчитане на загубите има в други спортове – волейбол, тенис и други. На финала на днешната презентация искам да изкажа специална благодарност към баща ми. Имаш значим принос за написването на книгата, към Елисавета Даскалова, участваща в компютърното оформление,
към Надежда Сабурова, коректор на руската версия, и към Борис Карабойков, уеб дизайнерът на сайта под видеото. Благодаря ви за вниманието.